много тежка катастрофа с 3 убити и с 2 ранени, в това число и дете на 10 години. Сигналът е получен с нощи около 21:30 в дежурната част на областната дирекция за лек автомобил, който пътува по посока от София към Пловдив. Водачът губи управлението на автомобила, преминава през сигналните бализи, оттам в насрещното пътно платно, което се ремонтира в строително-ремонтни дейности. Автомобилът буквално пада от шосето в коритото на река Ошишка, тъй като там е прекъснато шосето и се извършва ремонт. В резултат на това падане автомобила се самозапалва. На място незабавно бяха изпратени екипи на пътна полиция, които обслужват въпросния участък, аварийно-спасителен екип на пожарната и 2 линейки от спешна помощ. За съжаление, на място е установена смъртта на 3 души, на 2 жени и 1 мъж, а друг мъж, по-млад и дете на 10 години, са транспортирани от линейките в болницата в Пазарджик, където да им оказана лекарска помощ. Оказало се, че в автомобила в хода на разследването колегите са установили, са се возили 2 семейства. По-възрастното семейство, които са родители на бащата, младо семейство, мъж и жена и тяхната 10-годишна дъщеря. Пътували се по посока от София към Пловдив, точно каква е дестинацията, те първо ще се установи. Говорим за лек автомобил Нисан с сливенска регистрация, семейството е от Сливен. Момиченцето е настанено в болницата с травми на крайниците, бащата беше в по-сериозно състояние с нощи, доколкото разбирам, днес вече няма опасност за живота. Цялото шосе е оборудвано съгласно изискванията за временна организация на движението, с светещи бализи, с пътни знаци, с указателни табели. Явно разсейване на водача или шофиране с несъобразена скорост е довело до този много тежък пътен инцидент, още веднъж повтарям, с 3 загинали и 2 ранени. Постановено е в хода на огледа, че водачът на автомобил е 34-годишната майка на момиченцето. Тя управлява автомобила. На място беше наложителна и намесата на екипи на пожарната, които да изгасят пожара в резултат на пътно-транспортното происшествие, тъй като знаете, че наблизо има и бензиностанция и газстанция. Откакто са започнали строително-ремонтните дейности, във въпросния участък няма такива тежки пътно-транспортни происшествия. Има леки пътни инциденти, то поради несъобразяване на дистанция или поради шофиране с по-висока от необходимата скорост при влизане в стеснението заради ремонта. Стопанина на пътя и фирмата, която поддържа въпросното трасе, са създали необходимата организация и това е установено от контролните органи на сектор пътна полиция, с необходимото количество бализи, които светят и през нощта, с необходимото количество указателни табели, пътни знаци, които да дават информация на водачите много преди да влязат във въпросното стеснение, че въпросният участък е в ремонт и има стеснение на пътното платно. Млад мъж на 36-7 години с фрактура на таза на 2 места и разкъсно контузни рани по главата. Има ли спомен той за катастрофата? Разговаряхте ли с него? Да, неясен. Не сме навлизали в подробности, за да ни го травмираме, но знае кой е, къде се намира и какво му се е случило. Детенцето в какво състояние? В стабилно състояние. Колегите от хирургия се грижат за детето. Ще разрешите ли на бащата да се види с детето и след колко време ще излезе той от опасността за живота му? Ами поне още 24 часа ще остане при нас за активно наблюдение и да, разбира се, при първа възможност ще се види с дъщеря си. Даже се опитаме да осъществим контакт с нея по телефона да говорят. Thank you.